Ти пък по какво позначение снимам? И аз вече се старая. You want to try that? I have this one. This for somebody. This for you. Do you want to try that? Yeah. There's more. You want to play with my egg? You're a steal. Bring it on. Снимаш ли наистина? Я да видя. Ми предполагам, че снимам, има там. Върват. Стига толкова. Кой няма? Кой иска такова? Никой не те чува. Иска ли някой от това? Сашо, иска ли някой от това? Гледай го то, Сашо. Бил си го сложил в фризера яйцето. Cheers! Утре ще се чукам с някой. Cheers, baby. Той Давид иска кола, детето. Какво е това, бе, Дида? Детско шампанско. Хубаво ли е?